Не, стой! Стой! Много бързаш. Сега с мене. С мене. С мене, че тук минават влакове. Влакове не, ама трамвая. Не на релсите. Ей, ела тук. Ела тук. Мога да няма ток сега, ама не искаш да взима. Айде, айде, ходи малко пред мене. Ма не вляво, бе. Ела вдясно. Ела вдясно. Ела вдясно. Ама не си в кадър. Не на релсите, казах. Ави, ела тук. Гледай как му се закачи нещо, погледни го. Еми, сега ще го махна. Чакай, не ходиш в ляво. Не ходиш в ляво. Бавно с мене. Бавно с мене. Не ходиш наляво. Не ходиш наляво. Не ходиш наляво. Брат, гух ли си или какво? Ляво ли не знаеш какво е? Ма я не се прави, много добре знаеш, че знаеш какво е ляво. Хайде. Там сме сега, надясно. Малко по-напред ходи. Оп. Аре, сега може през релсите. Айде. Ние сме. Ави, дай надясно, пресичай. Гледай го. Айде, ма. Аре, Ави. Айде. Ето хората да видят как ние всъщност влизаме в това поле. Той има още места, откъдето му се влезне по принцип, но това май е най-отъпканото. Айде, момчето! Давай! Тук, като дойде, много обича да тича. Оставай, момчето! Оставай, момчето! Какво става, бе? Сега ще те хвана. Сега ще те хвана. Ави, тук имаше една огромна пръчка ония ден. Къде? Къде е моето момче? Аре, намери си пръчка. Аз ли да ти търся? Вече си голям, сам трябва да си намираш пръчките. Майко, как си проглуших ушите със собственото си свиркане. Не! Гаргите сега го отнесоха. Чай да си го хвана. Гледай го как ги гони. Елела тука. Айде, момчето. Аре, бе, малко се размърде. Сега ще те хвана. Сега ще те хвана. Не, бе, братле, бе. Не натам. Гледай го. Айде, излез сега. Айде си излез сега. Излизай. Сега, днеска. Еба ти, идиота. Как можа да мине там?